Слава да бъде на Исус! Отворихте ли в Коринтияни, 2 Коринтияни 10 глава 4 стих? Ако всички сме там, чете в името на Отца, Сина и Светия Дух. Защото оръжията, с които воюваме, не са плътски, но пред Бога са силни за събаряне на крепости. Вау, слава на Исус! Може да сядате. Понеже събаряме помисли и всичко, което се издига високо против познанието на Бога. И пленяме всеки разум да се покорява на Христа. Слава да бъде на Тебе, Господи мой. Възлюбени в Христа Исуса Господа, събрали сме тази вечер тук да имаме общение с Исус. Амин. Да имаме съединяване на Неговото тяло и да се получаваме един другиго. Християнски живот искам да ви говоря тази вечер, че не е детска площадка, това е бойно поле, не знам колко от вас го съзнават или го разбират. Нашият враг е много хитър противник. Един от най-големите му хитрости е да убеди християните, че грехът не е заплаха. Или че той самият като враг не е заплаха на нас. Това е една от големите тактики на Сатана, Бог да го смъмри. Сатана е баща на лъжата, да не го забравяме. Въпреки че той е победен враг, ако той може да ни убеди в лъжите му, ние ще живеем в духовно поражение. Сатана е професионалист. Той е майстор на лъжата и това е неговото велико оръжие. Когато християните грешат и неправилно се оправят с този грях, те развиват модел и живота си и тези модели се наричат, знаете ли какви? Духовни крепости. Тази проповед ще ни помогне да направим стъпки на свобода. Слава на Исус! Темата, над която ще говорим тази вечер, е стъпки към свобода в Христос. Нека си отворим книгите във 2 Коринтияни 7 глава 9 стих. Там апостол Павел ни очертава един пасаж, който ние чрез пасаж разбираме, че се нуждаем от покаяние. Амин. Ако четеме в 7 глава 2 Коринтияни 9 стих, там цитирам: сега се радвам не за наскърбяването ви, но защото наскърбяването ви доведе до покаяние. Понеже скърбяхте по Бога, да се не повредите от нас в нищо. Амин. Защото скръбта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние. Но светската скръб докарва смърт. Слава на Исус! Значи, спасението до Бог ни привежда към спасително покаяние. Първа точка към стъпки на свобода към Христос, ще говоря малко върху покаянието. Какво значи покаяние? Покаянието означава, че ще се обърнат от греха си към Бог. Амин. Първо, какво значи това? Когато говоря за греха, да достави човек и се обърне към Бог. Това включва първо съгласуване с Бог, че нашите грехове са гнусни. Чувате ли ме? Трябва да съгласяваме с това, че нашите грехове са гнусни. Вие съгласни ли с това нещо? Когато е нужно покаяние във вашия живот, когато вие се покайвате, първото нещо, което трябва да направите, означава, че трябва да се обърнете от греха към Бога. Амин. И за да се обърнете от греха към Бога, първата стъпка за разбиране това е, когато включва вашето съгласие, че разбирате, че вашият грях е гнусно пред Бога. Слава на Исус! Второ, изповедта означава, че сме съгласни с Бога за нашите грехове. Какво имам предвид? Когато знаем, че ние сме съгрешили нещо и се покайваме, както казах в първа точка, че ние сме съгласни, че нашите грехове са гнусни пред Господа, нали? Ние разбираме, че това е факт, не спорим, и ние се изповядваме пред Господа. Амин. Как се изповядваме пред Господа? Когато изповядваме това, което ни пречи. Какво ни пречи? На мен ми пречи да речем нещо, което ме отдалечава от Господа. Да речем пожелания, алкохол, някой цигари, някой друг. Всеки един си има грях. Когато вие осъзнавате, че грехът, чувате ли ме? Когато осъзнавате, че грехът е гнусен във вашия живот, тогава всъщност вие правите първа крачка към покаяние. Амин. Първо, една от силните лъжи на дявола е, че грехът няма да те нарани. Чувате ли ме? Значи, тази вече се направи една малко по-дълга структура, така да се изразява, малко по-интересна. С точки, подточки и под първи, втори точки, така нататък. Арабски, нали ги разбирате?
Значи първо римско, покайте се. Точка А или първа точка. Покаянието означава, че се обърнат от греха си към Бог. Амин. Значи по тази точка има по две точки. Първо, че това включва съгласуване с Бог, че наши грехове са гнусни. И по точка Б, изповедта означава, че сме съгласни с Бог за наши грехове. Слава на Исус. Дори има по точка В, която всъщност нека си отворим в 1 Йоан, 1 глава, 9 стих. Та има нещо, което е много интересно. Чуйте, възлюбеният Йоан какво казва? Ако изповядваме греховете си, той е верен и правен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Слава на Исус. Когато ние правиме покаяние, в това покаяние включва първо, че ние разбираме, че грехът е гнусен пред Господа за нас. Второ, ние сме съгласни да даваме греха си и да го предложим в замяна в Божията благодат вместо греха. И трето, ние знаем, че когато изповядваме грехът си, Бог какво ще ни направи? Праведни, амин. И ще ни прости греховете да ни очисти от всяка неправда. Слава на Исус! Това са първите крачки или това са първите точки от грешен живот към по-добър живот. Амин. Именно затова е словото стъпки към свобода в Христос. Кой се чувства затворник от вас? Някой чувства ли се затворен или роб на греха? Защото Сатана в век като този, който ние живееме, Сатана има една много интересна стратегия. Сатана има някакви атаки, които са много хитри и много впечатляващи. Те действат. Чувате ли? Има ефект от неговите атаки за голямо съжаление. За голямо съжаление той кара хората да си мислят, че той е безобиден. Но всъщност той не е безобиден, той е много страшен противник. Именно той е горделивият, който се противи на Господа. Но Бог го порази. Амин. Въпреки, че дявол и Сатана, Бог да го смъбри този клеветник и противник, въпреки, че той беше победен враг, той продължава да бъде враг и то много опасен и много страшен. Но понеже ние сме под авторитета на Бог, Свят и Дух на Бог, Отец и Бог Исус Христос, ние сме благословени, защото можем да надвиеме. Амин. Но как? Много интересно. Да, вече искам да разбереме. Защото именно това разбрах, това сме избрали, това съм избрал като слово днес да бъде стъпки към свобода в Христос. Амин. Обърнете внимание на заглавието. Стъпки към свобода в Христос. Ако вие бяхте роби, ако вие бяхте затворени, тази вече може да разберете какви да бъдат ваши стъпки към Христос и към свободата към Христос. Амин. Слава на Исус. Дайте славата на Господа. Значи, говорихме за покаянието, нали? Първо римско покаяние. Първа точка покаянието означава, че се обърнат от греха си към Бог. И по 3 точки имаме. Значи, вървиме към втора точка. Още която е включена към първо римско. Една от силните лъжи на дявола е, че грехът няма да те нарани. Как го мислите това нещо? Това са едни от силните оръжия, които дяволът, Сатана, Бог да го смъбри в векът от 21, който ние живееме, използва такъв, че методи като такъв, че грехът няма как да те нарани. Според мене, грехът може да те нарани. Според мене, грехът може да те отстрани. Според мене, грехът може да те елиминира. Но ние сме оправдани в името на Исус Христос. Амин. Хората, живейки с греха, не им прави никакво впечатление, понеже не осъзнават, защото са роби на греха. Но ние знаем, че според Словото, което ни учи, че човек живееше с греха, става първо роб на греха и второ, този човек умира в греха. Нали знаем, че грехът ражда смърт? А какво повече искаме, когато знаем, че човек умира? Какво по-страшно очакваме от това, когато знаем, че човек от грехът умира? Всеки един от това място, включително и вие и аз, знаем, че човек, когато живее в греха, става, както подчертах, първо, роб на греха. И второ, когато той продължава да бъде роб на греха, той умира в греха. И когато той умира в греха, край повече. Няма шанс за него. Няма връщане за него. Знаете ли защо? Защото днес се замислих и се разговарях с един приятел. Ние човека и самият живот на човека е като един филм. Гледаш ли го един път, минава ли един път, край. Използвам ли си това време, край. Човек умира ли един път, край. Няма връщане назад. Той е като филм, който е изминал. Човек, когато минава
покрай Господа, но не в пътят на Господа. Тогава той, въпреки че изповяда името на Христос, въпреки че се е покаял просто и направи една изповед, той отново живее с греха и отново е роб на греха. И знаете ли защо? Защото този хитър змей, Бог да го смъмри, учи хората в 21 век и така ги манипулира, така им влияе, че хората се въвличат по неговата участ и той ги манипулира по такъв начин, че той учи хората да разберат, или не да разберат, ами да знаят, че грехът не вреди, че грехът не може да нарани човека. И това е голяма глупост. Това е голяма глупост, който човек се обърква и човек се излъгва по този начин. Затова казвам, че методът на Сатана, Бог да го смъмри, той е валиден. И това е факт. Но нека ние да разбереме какво е по-правилно тази вечер. Амин. Как да живееме спрямо Христос, Исус. Нека Господ Бог да благослови. Дайте славата на Исус, нека продължаваме по-напред. Продължаваме по същата точка за покаянието. Второ, покаянието начало, което казахме, че трябва да се обърнем от греха към Бог. Второ, една от силните лъжи на дявола е, че грехът няма да те нарани. Това е, което е лъжа, разбира се. И по точка 3, искане и получаване от Бог прошка. Покаянието това значи, чувате ли ме? Искане и получаване от Бога прошка. Покаянието включва човек да повярва в сърцето си, че Исус е Господ и да сповядва в устата си. Изповедта има една част, която включва искане на прошка. Всеки един от това място, понеже сме познали Христа, сме се покаяли. И във воденето на нашата покаятелна молитва сме чули думите, които трябваше да повтаряме след служителят, който ни водеше на покаятелна молитва, да казва така: Отче, прости ми. Нали? Всеки един от вас, който се моли с покаятелна молитва, се помоли с молитва, включваше също така искане от прошка от Господа. Нали? Господи, покайвам се, отричам се, приемам те за мой личен спасител, приемам те за мой господар, за мой цар, отричам се от всичко, покаявам се, разкаивам се, моля те, прости ми. Нали? Значи покаянието включва една част, която е много силна. Искане на прошка. Ако тази вече искате да бъдете от робство или така да се изразя от стар начин на живот, ако някой от вас живее в греха и ако иска да направи крачки към свобода в Христос, е нужно покаяние истинско пред Господа. В това покаяние включва, че трябва да се изповядвате силно пред Господа, да си искате прошка и да се отвърнете от старият ви начин на живот към Господа. Слава на Исус! Втора точка. Второ римско. Видим, че някой пише, затова си позволявам да ги цитирам. Второ римско. Разрушете крепостта на Сатана в живота ви. За човек, чувайки тези думи, човек, чувайки тези изречения в този свят, ще ми бъде много смешно, много безинтересно. Но вярвам, че за хора като вас, които сме познали Христос, това въжат и значат много във вашия живот. Така ли е или не така? Така е. Хора, които са познали Господа, това трябва да значи много. Това трябва да бъдат думи, които да бъдат силни в Христа Исуса. Амин. Защото човек, който не познава Христос, човек, който не познава силата на Бог, човек, който не познава Словото на Исус, когато чува тези думи, когато чува тези неща, на него това му просто измишльотина. На него това му е просто смешка. На него това му е безразличие. Но за нас това нещо е силно и реално нещо. Аз говоря от себе си, не знам за вас. Всъщност аз говоря за вас и за нас. Но всъщност не знам дали наистина така го мислите. Честно да си кажа, за мен е така. Вие как го мислите, не знам. Но време е да разрушите крепостите на Сатана във вашия живот. Ако мислите, че това нещо е реално, че това нещо е силно, правилно мислите. Ако мислите, че това е просто някаква простотия, че това е нещо, което не го цените, Бог да ви е на помощ. Защото още на нищо не сме се научили. Време да разрушите крепостта на Сатана в вашия живот. Сатана се граждава, се гражда. И прави това, което цели.
Ние целиме нещо да направим. Но за голямо съжаление много ни е трудно. Дори бих казал, че е почти невъзможно за нас. Трябва да се научим как да побеждаваме. Трябва да се научим да бъдем победители. Защото Бог такива ни е направил. Амин. Да бъдем победители. Слава на Исус. В Римляни 13 глава 12 стих чета Словото на Отца си Святия Дух. Нощта преминя, а денят наближи. И тъй нека отхвърлим делата на тъмнината и да се влечем в оръжието на светлината. Време да се махнем от тази начин на живота. Амин. Време да се махнем от тази тъмнина. Време да разрушим крепостта на Сатана в живота си. Време да казваме, махни се в името на Исус Христос да те приема в моят живот. Време е тази част, която е тъмна в нашия живот, да осветлим, както казва апостол Павел в Римляни 13 глава. Чуйте какво казва. Нощта премина, а денят наближи. И ти нека отхвърлим делата на тъмнината и да се облечем в оръжието на светлината. Тази нощ премина в нашия живот. Наближава да дойде денят. Светлината. Христос. Сиянието, което трябва да осветли пътят ни. Амин. Този светилник, който може да сияе пред нас. Този светилник, който може да сияе животът ни. Слава да бъде на името на Исус Христос. Време да живеем в светлина. Амин. Време да живеем в добър живот. Амин. Време да разчупиме тази крепост на Сатана. Амин. Време да изградиме нещо по-добро в нашия живот. Време да бъдем победители в нашия живот. Време да побеждаваме във войната, която Бог ни е поставил. Време да наделяме в умът ни, който Бог ни е поставил за бойното поле. Амин. Време да казваме, махни се в името на Исус Христос, победихте. Ние сме победители, приятели. Ние сме победители. Ние сме победители в Словото на Исус Христос и в Неговото име. Амин. Слава да бъде на Исус. Дайте славата на Господа, защото Бог заслужава, защото Той направи победители да бъдем. Първо трябва да признаем, че се нуждаем от Бог. Защото някой от вас може да си пита, как може да разрушиме крепостта на Сатана? Как? Някой би ли дал някакъв пример? Каква е възможността да разрушиме крепостта на Сатана? Общение със Святия Дух. Това е добро нещо. Освен това, някакво предложение други имате ли? Нека се върнем, искате на Словото. Значи втора римско беше, че трябва да разрушиме крепостта на Сатана в нашия живот. Първо, трябва да признаем, чуйте внимателно, че се нуждаем от Бог. Това е първото нещо, което ни е необходимо, за да разрушиме крепостта на Сатана в нашия живот. Да признаем, че се нуждаем от Бог. Защото за голямо съжаление, ние не признаваме това, което ни учи Словото. Без Христос нищо не сме. Просто глупави човеци, които се правиме неинтересни, а сме кръгла нула. Чувате ли ме? Интересното е, че ние си мислиме, че сме номер едно и не ми трябва нищо. И никой. Това е много глупаво нещо. Ние си мислиме, че не ни трябва нищо и никой. И това е много глупаво нещо. Защото когато аз нещо бъркам, когато аз нещо правя погрешно, знае ли какво е глупавото? Че аз мисля, че съм прав. И когато някой иска да ме поправлява, по-лошо е не, че не приемам, ами по-лошо е, че аз мисля, че съм прав. Разбирате ли какво имам предвид? Ако искаш да разрушиш крепостта на Сатана в твоя живот, първо трябва да признаеш, че без Христос ти си нищо. Чувате ли, приятели? Първо трябва да признаеш, че без Христос ти си кръгла нула. Мисля, че сам можеш да направиш нещо. Извинявай много. Ти си глупак. Мисля, че сам можеш да направиш нещо силно. Извинявай. Ти нямаш власт. Ти нямаш авторитета на Бог. Как ще го направиш без силата на Святия Дух? Как ще го направиш сам със своите собствени човешки сили? Ние сме силни. Глупо. Ние сме безсилни. Ние сме слаби. Когато сме далеч от Господа, ние сме нищо. Разбирате ли? Някой просто се опитвал да се направи интересен и да гони бесове в името на Христос и на Павел. И този човек беше прибит от бой. Ти и аз какво сме
силни да направим? В какво сме силни? В каква власт имаме? Да нарушиме крепостта на Сатана. Да разрушиме. Как? Как? Питам ви как? Когато не сме близо Христос, че ти дори не може да си позволиш, да се помолиш, да изцеление пък камъни да прогониш Сатана. Няма как да стане. Без Христос си пълна нула. Чувате ли? Ако ви обиждам, съжалявам. Ако ви нарявам, прощавайте. Но ако се сърдите от истината, искайте да си прошка от Господ. Защото именно това е куповото. Че човек, когато мисли, че е нещо, а всъщност това той е нищо. И когато някой идва да го учи, той дори това не приема, защото той мисли, че е прав. И това са още по-глупаво. Това е първото нещо, което трябва да направим. Да признаем, че се нуждаем от Бога, за да разрушиме крепостите на Сатана в живота си. Второто нещо, което трябва да направим, за да разрушиме крепостите на Сатана. Това може малко да ви обърка. Чуйте ме. Чуйте ме всички, искам да бъдете внимателни към мене. Да не задавате по-различни въпроси. Ние нямаме лична власт над Сатана. Чувате ли ме? Чуйте ме внимателно. Ние нямаме лична власт над Сатана. Не знам как го мислите, но сега ще обясня защо. Това да не ви притеснява нещо или да ви очудва. Защото знаете, че имаме власт на Сатана, а пък сега изведнъж нещо друго чувате. Обърнете внимание. Какво казвам? Ние нямаме лична власт над Сатана. Властта на Сатана, която имаме, не е лична от нас. Чувате ли ме? Тя ни е дадена от Бога. Амин. Ще ви дам власт върху змии и скорпи да стъпите. Това казва Исус. Това ще рече, че властта не излиза от човека, а идва от Бога. Амин. Човек, който не е близо до Бога, няма как да има власт над врага. Христос има власт на Сатана. И когато живее вътре в нас, тогава и ние имаме власт чрез Бога. Слава на Исус. Именно за това Христос ни казва, ще ви дам власт да стъпите върху змии и скорпи и нищо няма да ви навреди. Слава на Исус. Но когато ние сме далеч от Христос, нямаме никаква власт. Ние сме, както казах по-рано, прости кръгли нули. Когато живее Христос в нас, тогава имаме власт чрез Христос над Сатана. Слава на Исус. Но когато сме далеч от Христос, нямаме власт. Да не се чуете. Хората в този свят нямат власт. Чувате ли ме? Хората в този свят нямат авторитет. Хората в този свят нямат привилегията да гонят бесове. Защото не че Христос не умря за тях. Христос умрял за тях, но Бог свят не живее в тях. В тях просто има дух, който е жизнено дихание, човешки. Но не и Бог свят и дух. Това са две различни неща. Две различни личности. Чувате ли внимателно? Личността Бог свят и дух е трето лице на Бог. А личността на човека, като жизнено дихание, това е може би трето лице на човека. Приятели, ние нямаме власт, ако не сме с Христос. Някой да не се изгуби му, да каже, той е поводял. Бог ни дава авторитета да събим върху змии и скорпи. Каза, по-големи чудеса ще върши от мене. Да, така е. Но когато сме негови последователи. Амин. Когато сме пред телевизора, когато сме пред компанията, когато сме някъде другаде, когато сме далеч от Господа и не правим нищо интересно, което да ни свързва с Господа. Какво очакваш? Мъртви да възкресяваш? Какво очакваш? Да казваш ли карабаба, карабаманта, ши, карабаба, сарабаба, сей, в името на Исус стани и ходи. И край всичко тип-топ. Приятели, живеем в труден свят. Трудно виждаме изцеление, трудно виждаме възкресение. Трудно виждаме и срещаме знамение. Не, че невъзможно, възможно е. Но е трудно, защото всеки човек не се е отдал изцяло на Господа. И това го далечава. И това му взима властта, която Бог е дала над врага. Слава на Исус. Искате да имате власт? Имайте. Дадена ви е. Насърчавам ви тази вечер. Дадена ви е. Но когато ще чрез Господа го правите. Амин. Когато за Господа го правите. Амин. И когато от Господа го правите. Слава да бъде на Исус. Амин. Наистина амин. О, благодаря ти, Исус.
Слава да бъде на Господа. Амин. Как Сатана може да се преодолее? Разбрахме първо как да разрушиме крепостта на Сатана. Амин. В нашия живот. Разбрахме, че ние нямаме лична власт. Но трето нещо, свързано с Сатана. Как може да се преодолее? Може ли Сатана да се преодолее? Как го е, братя, вие са християни? Ако представете си, Сатана е във вашия живот, как ще отърват от него? Само молитва. Това е първият пример, молитва. Второто нещо, представете си, че молитвата не действа. Какво ще правите? Какво решение искате да вземете? Слово. Слово. Кой каза слово? Как, например, слово? Ще цитираш. Става и стих чета. Какво ще правим? Интересно. Може да продолеме Сатана чрез две неща. Първо, чрез кръвта на Исус Христос. Амен. Тя ни пази. Това е първото нещо, което ни закриля. Слава на Исус. Тя беше пролата за нас. Това е цената, която Бог плати. Кръвта. И второ, чрез властта, дадена ни в името на Исус. Амен. Ако казваме, махни се, то няма да се махне. Но ако казваме, махни се в името на Исус, тогава имаме власт. Тогава имаме власт. И тогава ще преодолеме Сатана. Слава да бъде на Исус. Сатана може да вземе от човека толкова, колкото му се допусне да вземе. Чувате ли ме? Чуйте ме внимателно. Повтарям. Сатана може да вземе от човека толкова, колкото му се допуска да вземе. Ако му допускаш много в твоя живот, много ще вземе, да знаете. Много ще вземе от вас. След като си му отказал да бъде част от твоя живот, той няма основание да се върне. Амен. Ако си му отказал да бъде част от твоя живот, той няма основание, той няма причина да се върне в своя живот. Ако му допускаш много, той много ще изисква и много ще вземе от твоя живот. Нека Бог да го смъмри. Трябва да се презаредиме, приятели, със Святи Дух, за да вземе контрол над живота ни. За да вървиме към свобода, към Христа. Първо, разбрахме, че трябва да преодолеме Сатана, трябва да се махнем от стария начин живот, как трябва да го победиме. И продължителната стъпка, която трябва да направим, е, че трябва да се презаредиме с Святи Дух. Една кола, която е неизчерпана и няма бензин, тя не може да тръгне, нали знаете? Но когато тя се зареже с гориво, тя продължава. Слава на Исус. Ние като християни трябва да се презаредиме с гориво. И горивото, това ще бъде общението с Святи Дух, това ще бъде молитвата чрез Святи Дух, това ще бъде четеното на Словото на Исуса Христа, което ни дава. Амин. Това ще бъде за наш презареждане. В Римляни 6 глава 16 стих апостол Павел казва: не знаете ли, че комуто предавате себе си като послушни слуги, слуги сте на ония, комуто се покорявате, било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва права. Слава на Исус. Ако вие, както казах, позволявате на Сатана да влиза във вашия живот, вие се покорявате на Сатана, вие допускате Сатана да влиза във вашия живот и Сатана влиза в живота ви и прави хаос. Ако вие допускате Бог Святи Дух да влезе във вашия живот, Бог Святи Дух влиза във вашия живот и докарва хармония във вашия живот. Докарва правда, както казва Павел. Амин. Кого искате да пуснете във вашия живот? Сатана или Исус Христос? Бог Святи Дух. Слава на Исус. Амин. Четвърто нещо. Примете вяра и победа от победителят Исус Христос. Примете вяра и победа от победителят Исус Христос. След като Той е победител, и ние сме победители. Слава на Исус. След като Той е победил, и ние е нужно да побеждаваме. Исус е жив. Христос ви обича. Христос много ви обича. Обичайте Христос. В 1 Йоан 4 глава 4 стих: вие сте от Бога дечица и победили сте ги, защото по-велик е ония, който е във вас от онзи, който е в света. Слава на Исус. Искате ли да повторите да се от мене? Това се намира в 1 Йоан 4 глава 4 стих. Повторите се от мене. Вие сте от Бога дечица и победители сте, защото по-велик е ония, който е във вас, от който
онзи е в света. Приятели, победители сме в славното име на Исус Христос. Защото Христос е в нас и е по-силен от този, който е против нас. Или онзи, който е в света. Исус Христос е победил врага. Време ние да победиме врага. Амин! Трябва да направим 4 неща, които са много важни. Първо, да разберем, че Словото на Господа е вярно. Амин! Второ, знаете, че Сатана няма повече власт над нас. Слава да бъде на Исус. Трето, нанесете истината върху вас, която разбрахте. Коя е истината? Че Христос е жив, че кръвта на Господа ни пази и че в Неговото име имаме сила и власт и авторитет да побеждаваме всяка нечиста сила, която е против нас, да бъде славата на Исус Христос. Амин. И четвърто нещо, изложете радостта във вас, която е плът на духа. Радостта трябва да бъде плът на духа, която включва в нашия живот и която ни докарва да бъдем част от Словото на Исус Христос. Амин. В заключение искам да ви казвам няколко думи. Ще направя едно малко заключение. Всеки път, когато Сатана се опитва да ви излъже и иска да се докопне до вас, обърнете се към него със следните думи. Чуйте внимателно какво трябва да направите. Просто му кажете: Сатано, в името на Исус, просто се разговаряте с него, с вас. Махай се, разкарай се от мене. Семейството ми и моят добър живот в Бога. Чувате ли ме? Тук не ти е мястото. За теб има създадено място и то се нарича Ада. А за мен Бог е приготвил по-добро място. Да бъда пред Него с бели и праведни дрехи. Халелуя! Смълням те в името на Исус, не се доближавай повече до мен. Ако се отнасяте по този начин, Сатана няма да ви навреди. Алелуя!